Отдавна, много отдавна, трябва да е било в началото на 6-то хилядолетие преди Христа. Или още по-рано. От горещия минерален извор тръгнало всичко. Хората започнали да идват. Някои само минавали и спирали за малко, за да се върнат пак. Други останали за по-дълго. Първите заселници на мястото, където днес е София, са имали привилегията да бъдат истински откриватели на топлата вода. Кои са тези прародители, избрали да живеят на кръстопът? Най-старите софиянци са живели в източната част на днешния град София. Това са били земеделци с уседнал начин на живот и тяхното селище е известно сега в науката като неолитно селище Слатина. През 1985 година група археолози започват проучвания на това място. Така в центъра на Балканския полуостров е открито едно от най-големите селища от новокаменната епоха. Там археолозите стигат до нея. Наричат я Слатинската Венера. Това е малка, но необикновена скулптура. Нейните форма и присъствие разкриват една наистина необятна история за вярванията и традициите на хората от неолита. Най-вероятно тази скъпоценна фигура показва вярата на древните земеделци във великата богиня майка. Софийското поле е най-важният кръстопът на Балканите не от последните няколко десетилетия. Така е от 8000 години. В началото малки групи тръгнали от Предна Азия през Егея към центъра на Балканите. Оттам към Средна Европа. Едни се движили от юг на север, други преминавали от изток на запад. Хора, кланове, цели племена заедно с добитъка. Всички те, част от едно преселение, разпространило ранноземеделската цивилизация на Стария континент. Така територията на днешната българска столица и нейните околности стават пресечна точка на двата основни цивилизационни потока от Азия към Европа. Древните жители на Слатина строели и обитавали правоъгълни къщи, по време в което много други праевропейци още търсили убежища в пещерите. В жилищата си имали пещ, мелница, зърнохранилище и стан. Строели ги така, че да издържат в добро състояние повече от 50 години. Истински ранен град, обитаван поколение наред. Тези хора още не познавали металите. Сечивата им били от камък, кости и рога. Но те имали своите митове и легенди, почитали духове и прабожества непознати за нас. Малка част от това неразгадано все още мироздание излиза на бял свят чрез реликвите, които земята край София е запазила. Неолитното селище Слатина определя София като най-старата европейска столица с най-дълбоки корени в миналото, които водят началото си от най-старата европейска цивилизация – неолитната.